И здравейте хора, аз съм Valkyrian Knights и тук с мен е Криско, Спарк Мъца. Представи се, приятелю. Здравейте, аз съм Спарк Мъца. Днес ще играем малко Survival. Кажете, ако искате. Това се намери. Какво намери, бе? Намерих тук на спална и нещо не е ресното. Чакай малко, чакай. Казвай. Давай. Чакай. Гледай. И не е ресното. Аре това да се го реснем. Гледай стъкла, всичко не е ресното. Гледай, аз ще го обясня. Ендер перли. Да. Симай. Виж какво имам вече. Какво имаш? Теле. Пичо беше не бе. Взимай го, бързо. Гепи го. Как го открих, не знам. Ти си пробе. Нещо отдеве не ми бяха заредили чанковете и го открих. Аз ще го ресна. Рести го на двамата, чули? Рести го и ще ме добавиш. Окей. Дай ми... чакай. Не. Чакай, аз за какво го чупа? Давай, то нали ще... Чакай да го върна. И сега някой гледа тук минай и гледа кой е реснал това. И то все едно всичките тия ги ресват хора, не от мен. Чакай, хвърлих си това. Аз я взех. Така. Този клип ще бъде епичен. Започна ли? Да бе, започнал съм. Не бе. Взимай ги тия бокуци. Това е нещо като такова. С какво ще прави рез, бе? Да не се прави с бракова рез. Да, с бракова. Така. Има ли рез? Сега ще кажа. Продупка. Да. КПАДД. Как ти беше? Пепи. Чакай. Не, опа. Рез АДД. Мамка му. Не мога да слагам. Рез АДД. Аре, що не става? Trusted True. Рез. И моето име. Да, бе, знам. Рез АДД X. Казва Андермен. Trusted True. Ми нещо не става. Е така бе. Тогава как стигнах при Ендер Дракон. Чакай. Взимам материали. Да взимам ли материали за Ендер? Не помня как беше и аз. Трудно се пише. Рез тъпа. Това не те ли бъгваше, бе? Това не те ли бъгваше, бе? Кое? Е това. Е това чудо. В сървърите ли? Да. Не, това влезни в него и те праща при Ендер Дракон. Я. И как се върнем? What the fuck? Как се върнем, бе? Про, дупка ли го бе? Да. Еми нека за друга да ме телепортва. What?
Гледай сега да си го изгубил. Не, сигурно. Ме телепортва отгоре. Нещо. Света на Ендермените. Човек, ако удари един, какво ще стане? Ще ти погона всички. Чакай да не държи тогава. Да, бе, аз искам. Намери го. То ма спалва нагоре. Мале, човек, заобиколиха ме. Гони ме. Не, избега. Помощ! Те не могат да ударят, те не те удрят. Какво е? Грозници. Виж ги какви са грозни. Раздай им го. Аре бе, дайте ми ендер перлите. Дайте ми перлите. Искам перлите. Така, готов. Сега. Всички ще измрете, дайте ми перли. Мирай, дай ми перла. Грозник, умри бе. Ринги. Само аз внимавам да не стува портал. Той се чупи с диаманта на Кирко. С равтичка може. Знаеш ли, че можеш да напишеш да, бек? да му Кирка по-бързо. Тайното ни крайбрежие. Аз съм си в моята барлога. Аз тук малко очиствам треволаците. Ваничка. Какво ще оставя в чести неща? Как се? Какво? Как се правиш рез, бе? Рез селект вертика. Ма ти с кого го направих, бе? Ти с кого го направи? Ти с мотика ли го прави? Да. Не, с брадвичка. С брадва? Да, и аз питах с мотика на това. С дървена ли? Да. Мамка. Защо си направих тази? Нека се портва човек да го приеме. Не де, може да те килне. Аз съм депресия. Значи не може. Те па са го направили с брадва. Тук па не мога. Тук защото е на спаун това и не са го резнали и не мога да атаковам. И е забранено от тъпачи чепата. Аре, готово, имам си рез. Браво. От мене се портна до моята къща бързо. Спаркмеца. От мене се телепортира. Гледай как се бъгна в черно. Разцепи. Мене не гързи, моля. Гледай как се бъгна в черно. Виж какво имам. Имам ендер. Не го адвай.